Тази история започва в училищния коридор в денят на Свети Валентин. За Дени обаче това беше поредния провален шанс да признае чувствата си към Лина. Истината е, че той беше влюбен в нея още от малки деца, а тази история се повтаряше на всеки 14 февруари. Лина хукваше навън от класната стая, Дени хукваше след нея. Но през всички тези години Дени така и не успя да събере смелост и да подари своята Валентинка на Лина. Тази година беше последният му шанс преди да завършат 12-ти клас и всеки да поеме по пътя си. Може би никога повече нямаше да я види. Но ако Дени не можеше да се справи сам, то неговите верни приятели бяха решени да му помогнат и имаха план. Те се втурнаха по коридорите, за да помогнат на своя приятел. Опитите им да подскажат на Лина, че Дени я харесва, често оставаха незабелязани. И колкото и да се стараеха тримата приятели, всеки път планът им се проваляше с гръм и трясък. А Лина така и не виждаше оставените следи. Но Анди, Йоан и Дани имаха последен шанс да спасят Свети Валентин. И точно това направиха. Мисията беше успешна. Валентинката на Дени най-накрая щеше да стигне до Лина. Но в ръцете си Лина държи още една Валентинка. От Лина за Дени. Оказва се, че през цялото това време Лина също е подготвила своята Валентинка за Дени. И така историята завършва с щастлив край и с малко помощ от верни приятели, двамата влюбени признаха чувствата си един към друг. Този Свети Валентин подарете щастие и емоция с новия вкус на Лала Беар Ризбери.